Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Вечните песни. Аз съм Владислав Славов и тази седмица ще ви преведа в света на най-хубавата българска музика. За мен е огромно удоволствие мой гост да бъде един млад изпълнител, който със своите усилия доказва, че българската музика е жива и че може да се котира добре на българския пазар. За мен е чест да посрещна при мен Данчо Марков. Здрасти, Данчо! Здрасти, Влади! Благодаря ти за поканата да гостувам в твоето предаване. Беше време вече да дойдеш при мен, за да разкажеш за твоите нови неща. Ти не спираш да работиш. Така, трябва ти също. Трябва да се развива тази хубава българска музика, да се така продължават традициите и от младото поколение, да се предават от поколение на поколение. Аз съм изключително щастлив, че имам тази възможност вече толкова години подред да правиме нови песни. Имах възможността да работя с едни от най-големите автори, композитори, поети, аранжори в българската шлагерна музика. Като кажеш толкова години, все едно сме на 100 години. Ти почна само преди няколко години и аз бях на твоите първи стъпки на Пирин Фолк, когато си спомням, че се появяваше с доста различни песни от песните, които там се пускаха като цяло. Валю Пензов държеше фестивал да е по-традиционен, да. Но ти се появяваш с едни песни на Тончо Русев, на Светли Лобушки, които бяха пак в шлагерния стил, който тогава и сега продължава много да се харесва. Да, тези песни, с които участвахме на Пирин Фолк, бяха с така мелодични шлагерни, с така фолклорно звучение на фолклорна основа, но не са тези типично фолклорни песни, които се представят на фестивалите. 3 години подред имах възможността да съм носител на награда на публиката. Една от най-важните награди, смея да твърдя, за един артист-изпълнител. Ти също като изпълнител го знаеш. Оттам се запознах с много-много автори, хора, които са помогнали за моето развитие в бъдеще. На доста други фестивали имах възможността да участвам. Фестивали като Бургас и морето, като Златен кестен, пролетния радиоконкурс на Българското национално радио, конкурса София Пе, който тук Столична община организира. Представихме доста нови песни, които затворихме в един албум преди 2 години, озаглавен Живот на кръстопът, всъщност 16 песни. Имах възможността, както казах и по-рано, да работя с едни от най-големите автори, хора като Тончо Русев, Евтим Евтимов, Ваню Вълчев, Светлю Лобушки, Саша Стефан Димитров, Иван Тенев, да, Александър Петров, Валю Пензов, Мариета Ангелова, Пламен Вилинов и много-много други. Направихме 2 турнета. По-миналата година направихме турнето Живот на кръстопът, с което направихме така 7-8 концерта и представихме част от тези песни с голям фолклорен ансамбъл танцов, с балет. Миналата година имахме възможността да пътуваме на едно по-голямо турне, което беше озаглавено Любов и приятелство. Имахме възможността да направим 17 концерта с Тоника, Доминик, Раси и Вили Гилмезови, Ева Найденова. Тази година готвиш още по-голямо турне. Тази година готвим още по-голямо турне. Подготвяме нов албум, който ще се казва Силата на любовта, живот и здраве. Ще бъде готов в началото на пролета, началото на април месец, тъй като тогава са и първите концерти от това ново турне, което се казва Да пеем заедно, в което ще участва Драго Драганов, Стефан Дионов и 5-те сезона. Отново с балет, с голямо шоу. Изобщо доста така трупаме опит и се развиваме. Аз малко не обичам конкуренция, защото до момента само аз правих концерти в страната. Изведнъж се появи ти и почна да правиш някакви концерти. Малко не обичам конкуренция, обаче разкажи за това турне. Ами виж, аз винаги съм казвал, че за мен няма конкуренция. За всеки влак, за всеки слушател, за всеки изпълнител си има слушатели, за всяка музика. Тя публиката е една. Хората, които харесват теб, които харесват мен, те харесват и Веселин Маринов, Васил Найденов, Йорданка Христова и хората, Маргарита Хранова, артистите, с които и ти работиш. Така че за мен, за всеки има място под слънцето. Едно ново турне, което, пак казвам, се казва Да пеем заедно. Хубави шлагерни мелодични песни. Ще представяме част от песните от моят нов албум, които сега в момента подготвяме и записваме отново с така тези големи автори, с които изброих по-рано. Подготвили сме за сега доста концерти. Може би ще бъдат около 30 през цялата година. И разбира се, ще заключим това турне с така един голям концерт в София. Мащабен. Ще имаме наш лято турне. Зала 1 на НДК. Зала 1 на НДК, дай Боже, тази година
да имаме възможност, тъй като миналата година бяхме в кино Люмиер, зала 11 на НДК. Ти присъства на този концерт, смея да твърдя, така и по реакцията на публиката, на хората след концерта, които имах възможността да контактувам с тях, по коментарите в интернет, че се е получил много хубав концерт. Аз винаги казвам, че аз не мога да говоря за себе си. Винаги казвам, заповядайте, чуйте хората, публиката какво коментира. Отворете социалните профили, вижте какви са коментарите от феновете и почитателите. Както добри, така и лоши. Нали? Не можеш да се харесаш на всеки, не е и необходимо. Важното е, че аз съм на мнение, че човек трябва да работи. Така е. Не трябва да се отказва, защото в българския музикален бизнес всички ни казват да се откажем. Да. Обаче аз съм на мнение, че трябва да се работи, трябва да се излезе от клубовете и трябва да се мине на голямата сцена, защото така след време ще възпитаме хората. Ами виж, има си хора и за клубовете, има си хора и за сцените. Знаеш и големите летни концерти и летни театри. Трудно е. Такова е положението за в момента в България. Сърбина е казал, ово е стандарт, брато. В смисъл, има едни стандарти, една рамка, с които колкото и да се бориме, ние не можем да избягаме. Но аз се радвам, че все още има хора, които даже забелязвам една тенденция, все повече и млади хора започват да се обръщат към тази музика и култура. Докато преди няколко години това беше срамно, едва ли не да слушаш естрада и да слушаш тези изпълнители. Като имаш преди, че до преди 10 години беше срамно и фолклора, изведнъж се върна и фолклора. Да. Сега срамно е страдата, но в пиано баровете всички пеят само страдата. Да, аз винаги съм казвал, че не минава какъвто и да е повод. Една обикновена дори петък или събота вечер, където не минават без телефон на любов, обещай ми любов и куп други и джалма, песни. И джалма и други такива и песни. Много, да. Много други песни, да. Точно такива песни, които хората искат да чуят. Аз това се очудвам, защо в пиано бара нито веднъж не чух Криско. Аз това винаги ми било интересно. И младите хора там пеят с пълно гърло на Васил Найденов на песните, пък иначе е срамно да си кажеш, че слушаш поп-музика. Да. Това винаги ме е очудвало. Ами, аз вярвам, казвам, че съм млад човек и че вярвам, че колелото се върти и ще дойдат отново още по-добри мигове, отколкото са сега за българската култура като цяло. И не само за музиката, и за театри, за опери, за художествени такива прояви, като картинни такива изложби. Да, ще се върна дори и тези. Виждам, че има една тенденция тези поетични вечери да се представят нови стихосбирки на така големи автори. Не до там големи, местни такива регионални по градовете, защото във всеки един град има хора, които пишат стихове. Не те въртят много по радиостанции, но твоите клипове са много гледани. Ами, очакваш ли го? Защото много други изпълнители правят доста подобен стил. И Стефан Вълдобрев, и другите правят такива парчета, обаче техните се чупват от въртене, а твоите не ги въртат. Ами не е до там. В смисъл, имаме някаква разлика между мен и Стефан Вълдобрев. Не, принципно говоря, че правят шлагерен стил. Много изпълнители чувам, че правят шлагерни песни и ги въртат. А тебе не те въртат, не знаем защо. При условие, че правиш много нова продукция, много нови песни. Не мога да си обясня това, но виждам една тенденция. Справя ли да те обижда, че това нещо? Никога не ме е обиждало. Аз, ако трябва да бъда честен, не знам как, не знам кой, не знам по какъв начин. Защото аз винаги, от много малък, винаги цял живот съм се занимавал с това до този момент. Никога не съм. Има много хора, които са били в нещо друго, пък нещо са се трансформирали. Винаги съм вървял в един коловоз, в една пътека и някак си от малък разбрах, че бях с тази нагласа, че това не е музиката, която толкова много ще се толерира. Това не е, тези песни не са онези, които ще се въртят нон-стоп и така нататък. Но аз искам да кажа пък, че това изобщо не ме обижда. Дори как да кажа, винаги човек, който иска да слуша моите песни, може да ги намери, може да си закупи моят албум с ето вече и втори албум, който аз съм много често гост в много такива краища на страната, по най-различни поводи, празници на юбилеи, градове, села, рождени дни, сватби, което ми дава индикация, че въпреки, че не, нали, че не ме въртят нон-стоп, хората имат потребност от мен и от това, което правя, това изкуство, което правя, и от моята музика, от моите песни. Защото виждам, освен моите песни, които са писани за мен, аз изпълнявам, знаеш, и така няколко такива популярни песни, които сме направили с чисто нови аранжименти за мен. Нали, нормално, цялата зала пее, но аз забелязвам все повече, че хората пеят и моите песни, които са писани специално за мен от авторите. Това може само да ме радва. Пак казвам, не може да се харесаш на всеки. Да, гост съм често по най-различни радиа и медии, но
ще дойде време, пак казвам, където ще се завърти колелото и ще пускат и моите песни. Се чакаме музика. Своето време, дано не мине бързо. Ами, въпреки всичко, аз искам да кажа, че Националното радио в своите регионални такива Велико Търново, Видин, Варна, Стара Загора, Благоевград излъчват изключително много моята музика. Дори Шумен, постоянно тези Националното радио излъчва българска музика и моите песни, така че това е критерия. Другите радиа са частни и другите медии, аз не мога да ги виня, защото те си имат своя концепция за това как трябва да изглежда своята програма и каква музика да звучи. След малко ще ми разкажеш за концертите, които минаха и за тези, които предстоят. Добре. И така, оставам ви за малко, дами и господа, ще се върнем отново след рекламите в нашето прекрасно студио.